Здравейте! Следващата лекция отново ще е свързана с сигурността, но този път ще става дума повече с самостоятелни програмисти и компании, които работят с софтуер. Димитър Шалвърджиев се е занимавал с информационна сигурност, както и с мрежова и системна администрация. А също така и математически модели за предвиждания в областта на здравеопазването. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че сте тук. Да, това съм аз. Димитър Шалвърджиев се казвам. Радвам се, отново, че сте тук. Понеже виждам хора на различна възраст, подозирам и различен опит. Искам предварително да кажа, че лекцията ще бъде много динамична и зависи от вас, от въпросите, които вие имате. Някъде след около 20-та минута може да започнете да задавате въпроси. Така че, прощавайте, може би е най-добре да свършим тази работа предварително. Така. Може да задавате въпроси и да навигирате вие дискусията, на където на вас ви е интересно. Ами, след около първия половин час, когато решите вече, че искате да насочите към по-задълбочени теми или пък да се разфокусираме, ако сме се фокусирали твърде много върху някаква точка. Чувствайте се свободни да се намесвате. Не искам да бъде клиент-сървър, а по-скоро всички да участваме. И в духа на Open Community-то да е peer-to-peer. Ето тук малко креденшали. Виждате, завършил съм информатика, след това направих тройно CCMP и след това учих за CISSP и CEH. То беше свързано и с развитието на кариерата ми, която започна с системна и мрежова администрация. След това премина към информационна сигурност. Впоследствие бях бизнес консултант и се занимавах с създаване на математически модели. Но с доста бизнес критикъл данни. И най-накрая, заедно с един мой студент, направихме фирма, която пише софтуер, уеб апликации. Темата на лекцията днес е свързана с сигурност на уеб апликации, но ще започна от много по-отдалече, защо е необходима информационна сигурност. Най-общо, след това ще минем на това откъде идват заплахите за една уеб апликация, че всъщност не е само кода. И след това вече ще минем на одит на код, как да го правим, по какъв начин ефективно да го правим, как да си систематизираме ресурсите, които искаме да защитаваме и откъде идват заплахите пък в самия код. Какво е информационна сигурност и няколко общи понятия? Информацията през 21 век, общото, мисля, че всички сте наясно, че в зависимост от компанията е ресурс, който е сравним с човешкия ресурс или с авуарите и с материалната база. Вече процента на приоритетност е различна за различните компании. Очевидно, интернет компаниите, това е сигурно 80%, и другите 20% са програмистите, защото те стават все по-малко. В циментовите компании, примерно, суровината е много по-ценна, така че имайте предвид, че все пак индустрията е доста определяща, но имайте предвид и също така, че информацията не е само дигитална. Информацията, впрочем, в държавния апарат на България 30% от информацията е на хартиен носител. Изненадващо или не, и все пак България не е бананова република, а е държава от Европейския съюз, т.е. доста развита държава. Може да си представите, нали, по света какво означава това. В този смисъл, информационната сигурност не е само дигитална сигурност, информационната сигурност има физически измерения, къде си пазите документите, те могат ли да се наводнят, например, дали кой има достъп до тях физически, регистри и така нататък. Всички знаете, понеже започнахме с местните примери, всички знаете, че например в България имаше няколко скандала с даване на клиранс топ секрет на някои медийни магнати. Знаете какъв е проблема с това, достъпа до информация автоматично се превежда като влияние и очевидно да, заповядайте, има още едно свободно място.
И всички сте наясно, че всъщност дори за 3 дни достъп може да се източи доста информация, ако някой иска. Така. Различните индустрии поставят различен акцент върху важността на дигиталната си информация конкретно. Пак, пример е циментовия бизнес. Аз може би ще се връщам няколко пъти към него, тъй като така един от по-големите проекти на нашата компания е свързан с визуализация на данни за циментовия бизнес. И там вече има някои странности, свързани с това как хора, които по принцип се занимават с много аналогова техника, трябва да оперират с компютър, по какъв начин те искат да си пазят документите, кои неща на тях им се струват важни и кои неща са важни от гледна точка на техния бизнес. Тоест тия две неща, как служителите възприемат важността на информацията и как бизнесът би трябвало да възприема важността на информацията, са две различни множества. Понякога те се преплитат, но понякога нямат нищо общо. Също така, дори в една и съща индустрия, различните бизнес модели слагат различна важност и различен акцент върху своите, да кажем, дигитални ресурси. Ето, например, Quora или Twitter, в тях няма много конфиденциална информация. От друга страна, обаче, в Facebook, те поне приемат, че вашата информация трябва да си остане ваша. Там много се залага на интегритета на информацията и на конфиденциалността. И т.е. вие да може да позволявате на други хора да имат достъп до тази или онази снимка. В този смисъл информацията като цяло и сигурността на информацията има три измерения, които са много важни. На английски е the CIA Trinity, pun intended може би. Конфиденциалност, интегритет и достъпност. Конфиденциалност означава кой има достъп до информацията. Интегритет означава информацията, която вие сте оставили, да не е променена преди да я прочетете или преди да я използвате втори път. Тоест информацията, само хората, които имат достъп до нея, да могат да я променят. И най-накрая достъпността е, аз знам, че имам тази информация и ми трябва в този момент, там ли или не е там. Ако не е там, значи има нарушена достъпност. Тоест това означава все едно сайта да ви падне. С две думи. И сега, тук, като си говорим за дигитални неща, щом трябва да ги охраняваме, те колко врати имат? Ами, една web апликация има очевидно няколко лимитиран брой врати. Имате фронт-енд стека или пък API-а. Това е един потенциален вход. Имате бек-енд стека, който в крайна сметка може да през фронтенда да инжектирате код в бекенда, така че все пак и бекенда, в смисъл, рънтайм може да се инжектират разни работи, които да ви отворят вход и към бекенда. Има с така, развитието на web, има много сложни апликации, които са примерно фронтенда, отделен от бекенда. Бекенда достъпва. Двете имат API и си говорят помежду си. Такъв пример е примерно JavaScript апликацията. Въпросът е тая комуникация защитена ли или не е защитена. И по какъв начин е защитена и по какъв начин... Цялата идея за защита е много субективна. Тоест това дали вие сте използвали индустриалните стандарти за защита по никакъв начин не означава, че сте защитили информацията от край до край. И дори информация, дори 10 000 души да ви се разпишат от най-великите компании, занимаващи се с информационна сигурност, това не означава, че няма zero day, за който те да не знаят. Така че една от основните концепции на информационната сигурност е да не сте най-ниско висящата ябълка. Тоест да си защитавате ресурсите толкова, че колкото е необходимо. И така, че в крайна сметка да няма някое хлапе, което да прочете онлайн статия за нещо, да почне да сканира серверите около себе си и да хакне вашата апликация. Ще ни се да беше толкова просто, но да го опростим до там. Сега, следващите входове,
за които трябва да си поговорим. Хоста също има някакви входни точки. Тоест, web апликацията ви работи на порт 80 или 443, обаче вие все по някакъв начин сте деплойнали на този сервер. Тоест, в общия случай е SSH или Remote Desktop, или FTP, или обикновено на хоста върви някаква база данни, която може да е отворена за връзки отвънка, може да не е отворена. След това, това е вашия сървър. Обаче вашия сървър е в среда. Средата може да е демилитаризираната зона, може да бъде вътрешна за вашия офис зона, различни архитектури, различни входове, но това, в крайна сметка тя си комуникира с някакви сървъри, които тя приема за защитени. Мейл сървър. Някой хаква мейл сървър и оттам хаква вашия сървър. А защо вие не си защитихте входа към вашия сървър през мейл сървъра? И разни ей такива нещица. Тук съм сложил SFTP. Нали, добрата архитектура по принцип на една мрежа казва, че database серверите трябва да бъдат отделно от web application серверите, което означава, че и всеки сервис трябва да върви на отделен сервер. Виртуализацията и клауд и какво ли не направиха така, че да е възможно и сравнително доста ефтино, да може да си да спазвате инфраструктура, в която всеки сервер, всяка виртуална машина отговаря точно за един сервис. И това, разбира се, отваря широко вратите, защото това означава, че вие трябва да динамично да следите кои сервиси са важни за вашата апликация, в вашата мрежа и да позволявате достъп. Сега, разбира се, тук е важно да се отбележи и факта, че от троицата конфиденциалност, интегритет и достъпност, в някои конкретни случаи може да е добре и по-разумно да въведете single point of failure, т.е. да си държите базата данни с web апликацията на един и същи сървър, само и само за да ограничите комуникацията и по този начин да си намалите разходите за информационна сигурност. Може да се окаже обаче, че database сървъра ви е твърде голям, т.е. базата данни е твърде голяма за web application сървър и тя трябва да бъде извадена. И тогава вече започват разни трейд-офи и компромисни решения, това сега как ще го направим, онова как ще го защитим. Така, и сега, как ви се струва до тук? Интересно ли ви е на всички? Ако не ви е интересно, можем да играем минички. Впрочем, KPI на тази презентация е, че ако когато излизате от нея, сте научили нещо за информационна сигурност, съм се справил горе-долу. Ако ви е страх за информационните ви активи, съм се справил може би малко по-добре. Ако ви е страх, че не ви е страх достатъчно, значи тогава вече сме постигнали някакви успехи. В този смисъл, няколко аксиоми за нулевото доверие и към кого да нямате доверие. За съжаление, експортът е в PDF и имаше така известна градация, която в момента се губи. Но никакво доверие на никого за нищо е това, което трябва да вземете от този слайд. Започваме с самостоятелно инсталираните услуги. Та презентацията е насочена повече към програмисти. Вие знаете как да създавате код. Отваряте Stack Overflow и виждате, че има решение за вашия проблем, което предполага да инсталирате еди кой си мод на Apache. Примерно. И си казвате, ми що не? Речено сторено, нали? Инсталирате и в следващия момент обаче се оказва, че този мод на Apache е well known да бъде vulnerable, а пък вие сте чели статията на Stack Overflow от 2013. Така че бъдете изключително критични към софтуера, който сами инсталирате и инсталирайте минимално много софтуер, защото инсталираният софтуер отваря допълнителни врати и допълнителни възможности за експлойт. Въпросът, който трябва да си задавате е знам ли и мога ли достатъчно, за да гарантирам, че в крайна сметка сервиса или това, което се опитвам да инсталирам е достатъчно добре защитено. Айде да не е мод на Apache, да кажем, че е Redis. Трябва ли моята апликация да ползва Redis при положение, че или MongoDB?
Аз лично съм много консервативен за въвеждането. Това от друга страна е лош навик и лоша архитектура на апликацията, когато имате dependency-та от външни сервиси. Следващата точка е системно инсталираните услуги. И тук вече става много забавно, защото, знаете, Windows 10 ви наблюдава и не може да се спре да ви наблюдава. Има rootkits и какво ли не е инсталирано на разни лаптопи. Например, на Toshiba лаптопите, те са ноторно известни с това и може би около 200 000 от лаптопите, които са произвели, са с такива rootkits, че каквото и да инсталирате, те знаят какво правите на този лаптоп. Така, въпреки че няма много изследвания за това, HP сървъри, също HP е доста известна компания с това какво следи, по какъв начин събира информация за клиентите си. Теоретично, вътре в HP се говори, че по този начин се генерират sales leads. На практика, информацията, която се събира, е толкова огромна, че в крайна сметка те имат rootkits на лаптопите на служителите си. Spyware има така други компании, които имат клонове в София. Съжалявам, че споменах една от тях. Друга компания, която има клонове в София и се занимава с автомобилен софтуер, следи лаптопите и компютрите на служителите си. Сега, по принцип, те събират толкова много ивенти, но казват, че за да не се краде хардуер. Но в крайна сметка, каквото и да се случи с телефона, ако си включите телефона към компютъра, те знаят за това. Сега, тук отново се влизаме в информационна сигурност. Добре, вие да знаете, ако се занимавате с информационна сигурност на вашата мрежа, какви устройства се включват в нея, особено ако тя е зона с повишено ниво на доверие. Защото това отново отваря допълнителни врати, ето тук. Това е все едно да закачите директно още един хост, на който имате доверие в долната зона, с всичките му сървъри и вулнерабилитита. Така че, като си говорим за едното, да не пропускаме и другото, т.е. добре е да имате яснота какво се случва в мрежата. Връщаме се на нещата, към които трябва да бъдете критични, когато оценявате вашата информационна сигурност. Нелично инсталирани услуги на хоста. Колегите ви, най-вероятно работите в екипи, повечето от вас, колегите ви също са инсталирали нещо на този хост, на който вие си слагате апликацията. Може да е SSH, който е стар, може да е Mod SSL, който е с старите SSL хедери и да е примерно Heartbleed, да го засяга. Има какви ли не възможности, така че се замислете за това, кой има достъп до вашия сървър, какво е инсталирал на него и по какъв начин то може да бъде използвано срещу вас. След това останалите хостове в мрежата, към които има политика на доверие. Аз постоянно се връщам към това, защото това е най-често използвания всъщност вектор на атака, в който вие имате доверие на хостове в дадена мрежа. По принцип, една от аксиомите на информационната сигурност е need to know basis, т.е. отваряте само минимално вратата. Т.е. давате достъп само на конкретни сервизи и на конкретни хостове в вашата мрежа. Използвате Firewall, може да е Host Level Firewall дори, и си го конфигурирате така, че да бъдат забранени всички входящи и изходящи трафици, които не са естествени или идват от странни места. Външния свят, студения лош интернет, той е сложен на последно място, защото някакси всички ние знаем, че интернет е лош и студен и че рано или късно някой лош човек там някъде ще си хареса нашите активи, ще се опита да си ги присвои. Всички сме горе-долу aware, че това трябва да бъде избягвано на всяка цена и всички сме консервативни към нещата, които идват от интернет. Не спирайте да бъдете консервативни,
но имайте предвид по-важните заплахи и по-важните вектори, през които може да бъдете уязвени. Широко разпространено е едно вярване, че добрата информационна сигурност ограничава използваемостта на една мрежа, на един сървър, на една апликация. Това не може да кажем, че не е вярно, но е много условно понятие, защото в крайна сметка на сървърите, сървърите не би трябвало да се използват, за CS, т.е. Counter-Strike сървъри. Като е Web Application Server, нека да си Web Application Server. Заминават някакви ресурси, да, разбира се, ама нали, целта е, в крайна сметка, имам предвид процесорно време, памет, виждал съм компании, в които се казва, той е сървър и без това е натоварен 1%, какво толкова, че сме му сложили вътрешния джабър на него. Еми, не, това не е добра политика, защото когато някой тръгне да прави одит, на това нещо, той дори може да не знае, че такава услуга е инсталирана на този сървър, защото не му е мястото там. Така, и сега бавно и полека ще започнем да се фокусираме повече на веб апликациите и да си говорим за сигурност на самата веб апликация. Между другото и 21 е, така че отново казвам, ако някой се чувства не в свои води, иска да зададе въпрос, горе-долу ще се опитам на всеки 10 минути да отварям такава възможност. Ако имате въпроси, питайте. Добре. Приоритизация на рисковете. Опля, пардон. Приоритизацията на рисковете. По принцип 35% от пробивите в сигурността се случват през веб апликации. За много малко тия 35% не са виновни програмистите. Но да кажем, че ако вие имате една. Ако вие вземете множеството на всички възможни рискове, в тия рискове влизат и. Всъщност, добре, секунда. Информационната сигурност се ограничава до рискове. Рисковете имат две характеристики. Едната е вероятност на случване и другата е импакт. Ако вземете всички рискове, които могат да се случат, в това множество има такива неща като фалит на държавата, фалит на компанията, природно бедствие, световна война, неща, за които вие не можете да се защитите. Останалите числа са субективни, да кажем, мои виждания на това колко време си заслужава да се отдели на съответните рискове. И общо те са до 90%, 10% от времето може да си почивате и да мислите за това как да се защитите по-добре. 10% от рисковете в крайна сметка са и такива рискове, за които не може да се защитите, така че инвестирайте време в проактивно мислене и действие. 50% е подсигуряване на мрежата. Да знаете какви сървъри са в мрежата, да знаете какви сервиси върват на мрежата, да си създадете мониторинг на тази мрежа, за да знаете, когато някой инсталира нещо, да отидете да го питате защо това е там. Да знаете, когато излезе Heartbleed, да си фикснете сървърите до, да кажем, 8, 16, 24 часа в някакви разумни срокове. Следващите неща са проблемите, свързани с хоста, където, всъщност IDS и IPS са също в мрежовите, в защитата от мрежови атаки. Когато видите странно поведение, странен трафик, поне да знаете, че такъв трафик се е случил. Тоест, слагайте си, освен host-based IDS IPS и network-based IDS IPS. Проблемите, свързани с хоста, са зле администрирани сървъри. Това означава, примерно, то е малко свързано и с мрежата в крайна сметка, това означава, че ако вие имате 10 сървъра и тия 10 сървъра работят с различни версии на SSH, това е лошо администрирана мрежа, лошо администрирани хостове. Вие трябва да вървите към намаляване на различните версии на един и същи софтуер, защото това намалява времето за реакция и примерно ако знаете, че вие имате 10 сървъра, те са с една и съща версия на Ubuntu, Red Hat или няма значение, или Windows,
върват с една и съща версия на SSH или RDP или каквото искате да защитавате, това ще ви спести много време, защото няма да трябва да правите къстъм пачове за всеки сървър. И времето за реакция намалява. Тоест времето, в което тройцата конфиденциалност, интегритет и достъпност е под заплаха, е минимизирано. Бяхме стигнали до проблеми с хоста, уязвими услуги, очевидно, проблеми с колокацията, проблеми с неавторизирания достъп. Много често, за да дам пример за неавторизиран достъп, например, в българските колокейшн центрове не се прави проверка на достъпа, което означава, че въоръжени хора влизат в колокейшн център, което означава, че те могат да открият огън и вашия нищо не подозиращ сървър да го отнесе, само защото някой има физически неавторизиран достъп до него. Пример, вероятността за това събитие е много малка, обаче импакта на това събитие не е много малък. И все пак това спокойно може да си го сложите в полето 100%, в всички възможни рискове, за които по-скоро трудно можете да се предпазите и все пак си помислете, имате ли адекватен колокейшн партньор. Най-накрая проблеми на кода на web апликацията, проблеми на обмена на данни и така нататък. Неща, върху които ще се фокусираме, но и неща в крайна сметка, т.е. неща, върху които ние като компания се фокусираме около 15% от времето си, но и проблеми, които отговарят за 35% от пробивите в световен мащаб. Знаете всички, че сега, нали, тази статистика, всеки може да извади статистика. Тази статистика е базирана основно на това, че вече прекалено много услуги се предлагат като онлайн услуги, много плащания и така нататък. Замислете се каква е апликацията, която вие пишете и искате да защитавате. Мога да ви дам пример. Ако пишете информационен сайт, чиято цел е да информира общността за това, например, как се прави кекс. Първо, не сте интересен на никого, защото това е просто информационен сайт. Тоест, вероятността някой да реши да ви сваля сайта не е твърде голяма. Разбира се, може да попаднете на случайно дете, което иска да създава репутация и вашия сайт просто да е лесна плячка. Но от друга страна, вие какво ще загубите от това, че вашия дигитален асет е даун? Замислете се как примерно 8 часа даунтайм биха се отразили финансово на вас. За много голяма част от институциите, които са интересни, т.е. които оперират с пари, 8 часа даунтайм е абсолютно недопустим даунтайм. Имайте предвид, че това са институции, които примерно оперират с по 1 милион транзакции на пари на секунда. Така че, нали, правете разликата, не дейте да се защитавате прекалено много, защото тогава отивате в едната крайност, където информационната сигурност ви пречи, а не ви помага. Но в крайна сметка знайте и какви са врагове. Това е част от одита, след малко ще говорим по-концентрирано за него. Знайте какви са враговете на вашата информация, т.е. кой би извлякал полза от това да наруши конфиденциалността, интегритета или достъпността на вашите данни. Тук имаше малко, понеже имаше една шигичка, ето тук казвам, че защита от заплахите в web апликациите е магия, но тук така се появяваха разни сайланси на магията, както и да е. Да приемем, че е било смешно. Стъпки за самозащита. Да. Окей, разбрахте вече, нещата са сериозни. Какво трябва да направим? Първата стъпка е да си сканираме. Да кажем, че, т.е. сега ще разиграем един сценарий, в който ви отговаряте за сървъра, освен за web апликацията. И за мен е много важно програмистите да имат споделена отговорност към апликацията, заедно с DevOps и заедно с Network Operations като цяло. Защо за мен това е важно? Защото когато, нали, сещам се за английския термин, който е с един вентилатор и
едни пръски, така че няма да го използвам. Но когато нещата станат напечени, всички казват, ама това не е моя отговорност. Моят начин на мислене е, напротив, това е отговорност и на трите страни. Защото е човешко да се греши и е човешко да се правят пропуски. Ако някой е пропуснал по веригата и ако на вас наистина ви пука като програмист за сигурността и за това, което сте написал, да върши някаква работа в крайна сметка, е и ваша отговорност. Та в този ред на мисли, въпреки че ако като програмист не чувствате, че това е ваша отговорност, сканирайте си сървъра. Вижте как той се сравнява с други сървъри на същата компания, в същата мрежа, дали ползва същите версии на софтуера, дали за версиите на софтуера, които са инсталирани за вас от DevOps или Network Guy или какъвто и да е администратор, са все пак същите, които са инсталирани на други, дали за тях има на други хостове, дали за тях има known vulnerabilities, защото може вашия приятел да е пропуснал CV, т.е. вашия колега да е пропуснал съответния CV патч или предупреждение, че някой сервис има known vulnerabilities и цялата ви мрежа да е уязвима по този начин. Бъдете колегиални, помогнете. В крайна сметка, стриктно погледнато, ако някой хакне някоя апликация, репутацията на вашата компания ще бъде свалена. Което, когато няма заплати, предавайте си вината. Та сканирайте, ето тук има един toolbox с един не free tool, който се казва Nessus, и един free tool, който се казва OpenVAS. Nessus, въпреки че не е free, съм го сложил там, защото вие може да си пишете къстъм модули на него. И въпреки че те се екзекютват от Nessus сервер частта, която не е open source, може да си open source-нете модулите и по този начин да помагате да създавате proof of concept код, който да демонстрира vulnerability-та и да бъде полезен. Естествено, Nessus ще ви платят за тая работа, ако те харесат плагина, който сте написали. OpenVAS е open. Много добре написана апликация, но за съжаление не дава... Да кажем, че 90% от уязвимостите на OpenVAS... OpenVAS хваща 90% от уязвимостите, които могат да се хванат със скенер. Nessus е около 95%. Понякога множествата се разминават, т.е. някои работи ги хваща Nessus, някои неща ги хваща OpenVAS, голямото мнозинство ги хващат и двете. Така. Имате резултат на скена. Ако резултата на скена показва... Има 4 вида finding, да кажем, по приоритет, informational, low priority, mid и high. Това са общо взето индустриални понятия, така че понякога има 5, но общо взето, ако има жълти и червени файндинги, върнете сървъра и не го ползвайте, докато не си фикснете файндингите. Това означава, че вие сте така по-простичко казано, с свалени гащи, само чакате. Комуникационните потоци и одите на комуникационните потоци е нещо, което правите заедно с приоритизацията. Проверявате вашия сървър с кои други сървъри трябва да си говори и слагате превантивна защита на тия комуникационни потоци. IPS, IDS и Firewall. Има ли валидна причина вашия сървър да си говори с други сървъри? Не. Вие трябва да знаете кой ще се конектва към него, защо ще се конектва към него. Ако не знаете, говорете си с администратора. Ако не знаете какво се използва за мониторинг, говорете си с администратора, но заедно стигнете до момента, в който вашия сървър си говори само с хостове, с които трябва да си говори. И след това минаваме... След това минаваме тук на ключова стъпка, за която ще си говорим на той на следващия слайд. Сканирайте си вашия код с автоматизирани тулове. Има Acunetics и ZAP. Acunetics, също като Nessus, не е open source, обаче е много добър. ZAP е нещо, което OWASP, която е една
организация, която се занимава с Web Information Security, която всеки няколко години публикува OWASP Top 10, т.е. топ 10 неща, които са уязвими. ТАЗАП е тяхно. ТАЗАП проверява, освен за топ 10, да кажем за около топ 100 уязвимости, но не разчитайте само на това. Скенерите в общия случай не се справят добре с къстъм конфигурации, с къстъм заявки. Те знаят конвеншените и се опитват да ги използват тях. Ако вие пишете на нещо много странно и пишете по някакъв много странен начин, е много вероятно те да имат вулнерабилитита, за които вие да не знаете и те да не хванат. За тогава се намесва ръчния penetration tester, който минава заедно с вас и прави един одит на кода. Той се опитва да ви хакне апликацията и след това казва, окей, ето тази заявка тук, може да инжектва SQL в... може да инжектва SQL и след това оттам нататък е лоша работа. Цялата апликация е down. И накрая, след като приключите и с одита на кода, което между другото е така, би трябвало да отнеме най-голям чънк от време в сравнение с другите две, имайте предвид, че информационната сигурност е процес, а не еднократно явление. Тоест това, че в началото, като сте подкарвали апликацията, всичко е било страхотно, не означава, че като пуснете код след 4 часа, нещата ще бъдат същите. Това, което мога да ви кажа, е, че е добре сканирането да бъде един път месечно поне на сървъра. В зависимост, разбира се, нали, това е много къстъм, ние не инсталираме много сервиси, имаме достатъчно сървъри, така че един път на месец, когато си сканираме сървърите, това хваща голяма част от ново инсталирания софтуер. Комуникационните потоци могат да се променят и тогава общо ето е on-demand анализа на комуникационни потоци и защо трябва да се отварят нови врати. И най-накрая одита на кода, PCI DSS, което е финансовия, което се изисква като сертификат от финансови институции, се прави минимум на една година и вътрешния одит се прави на около 6 месеца. Тоест, когато искате да сте PCI DSS compliant, трябва да имате резултати от два вътрешни одита на края на годината. Иначе глобата е около 500 000 долара. Сега естествено, нали, това е ако пишете софтуер за финансови институции. Представите въпроси до тук. Добре, аз може би ще трябва да се забързам малко. Как да си направите одит и как вашия код трябва да бъде вашата крепост? Впрочем, предполагам, че и на вас ви стана много комфортно, затова нека да влезе зимата малко, да охлади мозъците и да ни освежи. Подготовката за одит. Подготовката за одит много прилича на идентификация на хората, които имат интерес от това да ви пробият. Трябва да дефинирате дефинирате кой се логва на апликацията и какво прави на тая апликация. Тоест, трябва, освен critical path по апликацията, да анализирате и кой до какъв сет от данни трябва да има достъп. Това е много пряко свързано с конфиденциалността на данните. Трябва да дефинирате контекста и поведението. Трябва да имате предвид при тая дефиниция, че много потребители не се справят толкова добре с вашия интерфейс, колкото вие, защото вие сте си го написали и вие знаете къде сте сложили бутончетата. Обаче някой може да се окаже, че търсейки съответната функция, се оказва, че получава достъп до данни, до които не би трябвало да получи достъп. И определяне, всеки одит, това е с определянето на атакуваната повърхност, е какво точно искате да защитите, т.е. къде приемате, че би могло да има проблем с конфиденциалността или интегритета на данните. Ефективното моделиране на заплахата е след като имате Attack Surface Map-а, което направихме общо, анализирайки хоста и анализирайки апликацията. При анализирането на одита на кода, Attack Surface Map-а представлява къде вашия код приема данни от потребителя. Тоест, за да ви хакнат, ако имате сайт, който има само селекти, няма как да ви хакнат.
Ако имате код, който не приема по никакъв начин input, няма как да ви хакнат. Тоест, айде, ако има само select, има как, но ако имате само, ако само показвате разни картинки, няма как да ви хакнат. Ще ви хакнат през формите. Защото по този начин вие се опитвате да комуникирате към апликацията. Апликацията, ако не е написана добре, може да приеме, примерно, malicious SQL заявка. Определение и приоритизация на заплахите. Тоест, тръгвате от най-важните ресурси. Да, тръгвате от най-важните ресурси и започвате обратно по веригата да гледате според приоритета на ресурсите. Очевидно, номера на кредитната карта трябва да бъде достъпен само за собственика на картата. Другото нещо е, че част от ето тази конфиденциалност, за която си говорим, този номер на карта криптиран ли е в базата данни? Защото нали си говорихме, че не трябва да имаме доверие на никого. Тоест, вие трябва да пазите включително от администратора на сървъра данните. Данните, най-конфиденциалните данни са само човека трябва да си ги знае, само потребителя трябва да си ги знае. След като намерите всички заплахи или приемете, че сте ги намерили, намирате начин да противодействате. Обикновено за web апликации противодействието е пренаписване или рефакториране, или вкарване на други допълнителни режими на проверка и валидация. Ето тук следва нещо много важно. Сверявате audit чеклиста с OWASP Top 10. След като сте направили това нещо, след като сте си идентифицирали и приоритизирали ресурсите, и сте намерили някакви заплахи за тях, проверявате дали списъка ви е пълен, като сравнявате с някакъв чеклист. Проблемите, които... OWASP Top 10 е очевидно 10 точки. Аз съм се опитал малко да ги сбия в 6, за да... или 7, 6. За да... Не мога да се насиля да науча 10. 6 е по-лесно. Проблеми с аутентикация и авторизация. Това означава проблеми с кукита, проблеми с достъп до информация, до която не би трябвало да имате достъп, проблеми с редайректи, между може да имате сложна голяма апликация, в която логина и самия сървър да бъде и останалата част от апликацията да бъдат на различни сървъри. Прехвърляния на кукита между клиенти, прехвърляния на кукита между сървъри. Всякакви такива неща, от аутентикация, авторизация, управление на кукита, даже тия може би теоретично могат да влязат и в една точка, но да кажем. Тук авторизацията, вече я споменах на няколко пъти, няма да я споменавам пак. Валидация на input, санитизация на output, т.е. валидирате всичко, което влиза, че не е malicious по някакъв начин, което, ето сега ще ви дам един пример, ако ползвате ORM, и никъде в апликацията си нямате къстъм написан SQL, това до голяма степен ви защитава от SQL инжекции. Но отново, така, до голяма степен, смисъл 99%. Никога не е 100, но 99% ви защитава. И когато видите SQL написан в кода, защо? Дори сега... Аз имам повече Ruby background. В Ruby е супер газарско да пишеш три букви и те да правят 75 неща за тебе. И понякога хората казват, ама иначе не изглеждаше много добре, когато използвам обектите. Ами използвай обектите. Айде сега да си го пренапишеш. Санитизация на output означава, че проверявате повечето заявки, примерно, може би трябва да върнат 3 реда или 5 реда. Ако върнат 500 реда, има проблем. Следващото нещо, което трябва да проверявате е как този проблем се адресира. Т.е. по какъв начин се хендълва този ерър. По какъв начин, когато възникне някакъв ерър, вие какво казвате на потребителя? Нали, освен неща, които са по-скоро дизайн и user experience, така че потребителя да не разбере, че нещо се е случило, по какъв начин обаче, когато примерно той успее да мемкръпне нещо, дали му пляскате стека на апликацията или не. Да, добре,
Малко ме натискат с времето, затова ще го препускам малко през следващите точки. Записи и съхранение на събития и логове. Затова има, трябва да записвате всичко. Storage е ефтин, не се притеснявайте, инсталирайте си нещо, което да аудитира тия логове. Криптиране на ключови данни и канали, номерата на кредитните карти, както казахме, паролите на потребителите. В зависимост от, примерно, ако правите healthcare апликации, криптирайте и потребителските имена. Администраторите няма причина да знаят срещу кой мейл какъв човек отговаря, защото това са лични данни. Затова в крайна сметка се грижат и някои от сертификатите, но в крайна в края на краищата, ако стане някакъв проблем и някой получи данните, виновните сте вие. Така че не разчитайте твърде много на одити. Управление на сесии, говорихме за това с подаването на cookies, аутентикация и авторизация. Ова с топ 10, понеже нямаме време, моля ви се, ако сте имали интерес към тази лекция, прочетете ги. Те са доста, доста интересни. Вижте техниките, които се използват за mitigation. Това е безценен ресурс. И това е ресурс, който според мен е всеки програмист, който се смята за синьор, трябва да е в неговия тулбокс. И общото въпроси, може би не е останало време. За съжаление няма да имаме време за въпроси, но вие можете да намерите Димитър долу, той ще бъде там, можете да му задавате въпроси и да си поговорите с него. Благодаря, нека му благодарим и на него.